Днес ще ви представим новия газов котел Thermet Gold Plus 2. Котелът пристига в комплект с димоотвод. Той представлява коляно от 90 градуса и краен елемент, както и уплътнение за монтаж. Нека сега да видим какво има вътре в кашона. Нека сега да проверим какво се крие под капака на газовия котел. Котелът е съставен от най-новата горивна камера на Thermet, странично разположен разширителен съд, вентилатор и електронна циркулационна помпа VIL. Ако искате да разгледате този или някой друг наш продукт, моля заповядайте в Topomax на булевард Андрей Ляпчев, номер 26.